Една идея за високопротеинова вечеря само с 6 съставки. Ако обичате вкусната храна и искате да сваляте килограми, задължително трябва да пробвате тази рецепта. Приготвя се бързо и лесно, а в една порция, което е 2 парчета, има 375 калории и цели 40 грама белтъчини. Ето и как да си я приготви. Сваряваме си около 400 грама пилешко филе и го нарязваме на хапки. Към него добавяме 70 грама гъби, 200 грама котедж чиз, 30 грама моцарела и разбъркваме добре. Ще са ни необходими още и 2 питки от лаваш. Първата слагаме половината смес, затваряме и режем на 3 и преместваме в подходящ съд за печене. Същото правим и с втората. След което разбиваме едно яйце с 50 грама скир и заливаме отгоре. Настъргваме малко моцарела и слагаме да се пече във фурната на 190 градуса за 20-25 минути. И ето го резултатът. А за повече такива лесни и бързи рецепти